Здравейте! Казвам се Дивна Стоянова и съм официалният представител и вносител на FAO, южнокорейската професионална марка, която е с над 20 годишен опит и в световен мащаб се разпространява в над 30 държави. FAO вече са на българския пазар. С какво се отличават те? Те се отличават със своята работещ, концентриран състав, с изключително много растежни фактори в себе си, също така с ниски разходни норми и с бързи видими резултати. Вярвам, че благодарение на иновациите, идващи най-вече от Южна Корея в козметичния бранш, ние можем да поддържаме своята красота по абсолютно естествен начин, да я задържим дълги години напред.